Започва Pop Top, шоуто, което ви среща с любимите ви звезди и най-големите български хитове. Слушайте Pop Top по Радио Зорана, гледайте Pop Top по Box TV. Pop Top с Мартин Геновски. Здравейте, приятели, това е началото на предаването Pop Top. Гледате ни в ефира на Box TV, слушате ни в ефира на Радио Зорана. През 2014 година поставихме една нова традиция, а именно да започваме с рубриката Абитуриентски страсти 2014. Абитуриентски страсти 2014 с Бети Методиева и Борис Кашев. Здравейте, скъпи абитуриенти. Бети и Борис. Здравей. Здравей, Геновски, здравей. Виждам, че си с някаква интересна чантичка, да не ви това да е заради показаното на монитора. Да, ето това е чантичката. По принцип, хубаво за баловете, дамите да бъдат с по-манички чантички, в които да побират глант за устни, може би iPhone 5S, и да има място за пликченца с парички, подарък. Парички най-вече, да. Акцентирано. А момченцата къде могат да си сложат чантичките? Не чантичките, ми паричките. Паричките по джобчетата. Къде другаде? Знаеш ли, между другото, ето тук е добре да обърнем внимание, че има адски много истории за абитуриенти в така едно особено състояние, които след това са загубили всичко дадено от роднините до 9-то коляно. Аз за това дадох моите на мама. Това е почти неизбежно. Преди да тръгна за бала. Ама мама върна ли ти ги после? Върна ги, даже ги удвои. Браво на мама. Мамо, обичам те! Давайте си на мама и татко парите и тогава има гаранция за някаква възвръщаемост и отгоре даже. Значи, за това най-много ви завиждам, че сте имали балове, защото сте се позамокнали. Аз горкия. Винаги си бил такъв меркантилен. И винаги съм с такива семпли облекла. Виж се ти. Виж се. Така, поразвъртя. И не само тя. Или ти ли си бил? Забелязва се малко поне. Да, може да покажеш на камерата, която наистина ще го види. Така. Докато скъпи слушатели, зрителите виждат, моите ко-водещи дефилират, аз мога да ви разкажа това-онова. В момента виждаме на монитора наградите. Те са два iPhone 5S. 5S, най-новото. Черен за момченце, беличък за момиченце. Другата награда, освен за момченце и момиченце, по един iPhone 5S имаме за трето и четвърто място, без значение от пола, забележи, няма сексизъм. Имаме Привилек H 9000. Защо ме прекъсваш докато правя анонс, бе момиче? Има и уважение. Може би и аз трябваше да те прекъсна по-рано, защото забравихме да споменем, че тази колекция е най-новата абитуриентска колекция на Сватбен център София. Slim Fit костюми предимно. А пък дамските туалети, които аз представям в нашата рубрика всеки път, са от специална лимитирана колекция на Сватбен център София. Искам да ти кажа, че тази крава, господи, Камила, която аз представям, е от специална лимитирана африканска колекция и мисля, че трябва да адмирираме Михаела Димитрова, че е успяла да я намери и да я снима. Между другото... Това трябва да е от втора бална вечер ли какво? Не знам, не, на тях те първи им предстои бала, но аз веднага ще харесам тази снимка. Харесва ми! Заради кравата! Това не е крава, бе, това е Камила. Кравите са друго място там. Кравите правят шоколад. Така ли? Преди това мляко. Благодаря ви за участието в абитуриентски страсти 2014. После да напълниш с парички. Ние ти благодарим, че бяхме. Аз изимам нея и отлитаме. Чао. Така случват се интересни неща в тази рубрика. Останете с Pop Top. Pop Top с Мартин Геновски. Вие се с предаването Pop Top, аз съм Мартин Геновски и за мен е удоволствие да приветствам в студиото Мария Илиева. Здравей, Мария! Здрасти! Много съм щастлив, че гостуваш и във втория сезон на предаването. Мисля, че предишното ти гостуване беше в първия, когато бяхме само радио, нали така? Да. Благодаря много за поканата. Пожелавам ви все така активно да се разраствате. Благодаря ти и аз се надявам. Между другото, няколко седмици условие номер 1 е под номер 1 в класацията Pop Top. Много се радвам. Това означава, че зрителите и слушателите избират чрез онлайн гласуване, абсолютно свободно, така че явно има интерес към песента. Много голяма благодарност към всички, които са гласували за условие номер 1. Условие номер 1 е нещо много така нестандартно като звучене. Не съм те чувал да експериментираш в този стил. Не само в този, изобщо никога не ми се беше случвало да нареждам. И за мен това беше, за мен това беше
най-голямото предизвикателство. В началото ми се стори, че изобщо няма да мога да се справя, обаче за Фая много ме окуражи. Аз няколко фрази казах и той каза: това е жестоко, това ще звучи супер, давай, Мария, знам, че можеш, помогна ми супер много. И стана интересно. На мен най-интересната част, всъщност, най-голямата музикална провокация вътре, беше именно тази средна част, в която нареждам с мелодия. Си много различа всъщност и в клипа, и като визия, и като поведение. Виждаме една така някакси забавна, ако мога така да се изразя, шанта, игрива. Като цяло, да. След играе стилно, стана игрива. Това е и самата идея на парчето всъщност. То е посланието му е точно това: да умееш да се забавляваш, да се радваш на живота, да не се взимаш прекалено на сериозно, да знаеш, че музиката и личните успехи са най-вече някакъв резултат от личното състезание с теб самия, а не от мерене на някакви неща с всички наоколо, защото най-големият двигател е именно това да виждаш собствения си успех и да се опитваш да надграждаш и да не тъпчеш на едно място. И понеже супер много се забавлявахме по време на снимките, Баш Motion снима. Той е, сигурно знаеш, изключително сладък, добър и много забавен човек. И целият екип беше разкошен, много добри приятели, хахо-хихи през цялото време. То се личи и в настроението на песента. Той самия видеоклип си личи, че е зареден с положителна енергия. Да. И тези анимациите са... Анимациите са много яки. Аз имам личен принос към анимацията с отлитането и с крилата. Това ми е... Че се размърда така. Да, special request, защото Башенко беше сложил. И на мен ми хрумна, че ще е много интересно и този вече стана готино. Ама вие предварително ли знаехте, че ще се нарисуват тези неща? Да. Ние предварително имахме идея, обсъдихме с Баша. Обща беше идеята и за Фая, и аз, и Баша заедно мислихме, правихме някакви неща, решихме да го снимаме във Варна, много любим град, поздрави на моята Варна, да. И там в една фабрика изоставена снимахме. Важното беше, че слънцето прозираше през тия стари прозорци. Имаше много готина атмосфера. Като спомена Варна, знаеш какво се сетих? Преди, може би, 1-2 предавания ми гостува актрисата Боряна Братоева, която се изрази много ласкаво към твоята личност, понеже аз си дадох възможност да си избере българска песен, която да пуснем. Тя избра What Does It Take и каза, че много те харесва. Даже така, много положително се много се радвам, какви отношения имате? Аз я обичам много. Тя е най-прекрасното, чисто, талантливо същество, което съм срещала напоследък и наистина, макар че не се виждаме много често, имаме много силна връзка, защото имаме сходно светоусещане. Аз мисля, че тя е изключителен човек, изключителна личност и това вълнение и обичи, приятелство и възхищение е абсолютно взаимно изподелено. Много ми. Наистина What Does It Take е любимата песен, която мен много ме очудва, защото тя не е не е най-популярната, известна. Обаче текста е много готин, между другото, въпреки че е на английски много, много смислен текст за протеста, когато си дал всичко от себе си за любовта, пък не получаваш същото в един момент, колкото и да е безусловна любовта, ти почваш да задаваш въпроси. И това е, може би, този интересен конфликт и направи впечатление, освен готината мелодия, защото тя е написана от една мацка, Диди О'Нил се казва, американски композитор, която е работила с Уитни Хюстън, с Бренди, с много, много големи имена в света и има тая божията частица, дето я имат всички, които правят световните хитове. Нещо много, много специално в мисленето има. Да. Предлагам ти да чуем последната песен сега, да дойдем в съвремието. Условие номер 1, скъпи зрители и слушатели, гледаме я по телевизията, слушаме я по радиото, Мария Илиева и Зафая, след малко Поп-Топ продължава. Поп-Топ с Мартин Геновски. Условие номер 1, Мария Илиева и Зафая чухме и видяхме в предаването Поп-Топ. Тази седмица мой гост е Мария Илиева. Така обсъдихме, че песента е изключително успешна. Знаеш какво? Някакси аз оставам с това усещане. След игрея стилно, сега правиш втора още по-успешна според мен песен. Това някакси изглежда като едно силно завръщане след известна пауза. Поне така аз го възприемам. Има ли нещо такова или така си го въобразявам? Да ти кажа, след I Like имаше една такава дупчица творческа, в която обаче не съм бездействала, естествено.
по-скоро се бях фокусирала върху всички неща, които се случват в стерео стая, в лейбъл. Да. И в крайна сметка обърнах много и абсолютно заслужено внимание на Криста, която вече най-накрая завършва своя албум, обаче това цялото забавяне си струваше, защото беше изпълнено с много смислени и контакти, и обмен на идеи. Тя ще има един от най-хубавите албуми, наистина, който е правен за нашата такава нова българска вълна музика. Нямам търпение вече да го чуя завършен. И после вече лека по лека се върнах. Направихме с Кнас Wanna Be The Best, Кнас и Бакарди, и после играя стилно солвиме сингъл условие номер 1 и се радвам, че има и такава някаква заедност енергийна в моите колеги и в хората, с които творим, за да вървим напред. Сега има още много идеи. Аз до година, чакай, че още не съм свикнала с това, че вече е 2014. Да. Имам за тази година много планове. Сега пускам едно бързо парче, после имам няколко колаборации, после един летен сингъл или може би ремикс ще направим, което супер за клубовете лятото. После на есен най-накрая ще пусна от доста време, сам го мисля и вече съм го решила и ще се случи. Една балада много драматична и красива. Браво, отдавна не се е случвало. Да, отидваш към мен. А пък имаш много силни балади, които са всъщност от Сама ми беше последната за целия този период от 2000. Тя е много музикантска, много хубава песен. Живко Петров, да. Знам, че Михаела Филева я беше изпълнила на кастингите за X-Factor. Да, Миши, много ме трогна. Тя е прекрасно дете. Тя колко притеснена изглеждаше там. Много беше. Виж, всеки е много притеснен. Много е забавен момента в началото. Да. Много е забавен момента, в който можеш за толкова кратко време, което се случва с не само с X-Factor, с повечето реалити и такива музикални шоута. Забавно е да видиш тази бърза промяна от притесненото малко зайче до овладения артист на сцената с самочувствие, с поведение, с самоконтрол, психика и всичко. И Миши беше разкошен пример за това. Ще беше като едно малко оплашено зайче, разкошен талант, пееше невероятно, много красива и се радвам, че така разцъфна на сцената, много убедително. Сега ще дойде една личност с абсолютно самочувствие, хищник в телевизионни и радиоефира, 5 целувки с Бети Методиева, скъпи зрители и слушатели. 5 целувки с Бети Методиева. Здравей, Бети! Здравей, Геновски! Много се радвам, че те виждам и тук хубава. при нас в нашото студио най-накрая. И удоволствие, благодаря. Като абитуриентка съм хубава, да, но нека има промяна малко. Така ставаш. Да, само на Борис му оставихме костюма, аз се проблях малко. Променихме се. Борис къде е? Борис си почива, той се умори. Не гледай тук. Миналото предаване изкачаха от тук, от там, сега няма Знаеш, никой. че в коледното издание Поли Генова беше скрита тук, ама така и не излезе. Аз мислех, че Кичка Бодурова си е скрила. Не. Кичка и Богдана са в съседната стая. Добре, нека да не го... Достатъчно глупости да говорихме в миналото предаване в моята рубрика, нека тази бъде малко по-така интелигентна, по-лирична. Благодаря на медиите, които ни излъчват, че продължиха да ни излъчват след 5 в леглото с Бети Методиева. Вие много сте се забавлявали. Да. Съжалявам, че съм пропуснала този купон. Че другия път ще те поканим и теб. Пенете ме, да. Така, в моята рубрика си говорим малко повече за личния живот на нашите гости. Така. Около теб винаги е много пикантно, винаги някакви слухове, има някакви клюки, жълтите медии непрекъснато те спрягат с различни мъже. Така. Може ли да сложим точка, да каже нещо? Да. Да го духат. Не, всъщност, според мен, моят живот е ужасно скучен, но понеже се опитвам да го изолирам, нали, в най-интимното му пространство от целият този зловонен интерес, се пораждат какви ли не версии и истории. Да, и аз имам чувство, че колкото по-скрит е някой, колкото повече интересно да се ровят именно колкото там. по-дискретен си, толкова повече фантасмагори. Но аз смея се, забавлявам се искрено с това, защото такива неща прочетох за себе си, че до сега трябваше... Коя така беше най-смешната клюка, когато прочета за себе си през изминалата година, през 2013? Аз обичайно, когато напълнея малко, което зимата се случва, както сега. Всички сме така. Геновски малко повече. Защото преядох тази зима с косотите на баба ми. Аз през лятото напълнявам, защото никой не ми казва да не ям пясък на плажа, а той не се разгражда добре в организма.
правиш. Идвам като медицинска топка. Обичайно като понапълнея малко, пише, че съм бременна и аз вече конкурирам слоновете, защото те бременееха по колко? По 2 години. Да, ти вече така колко? Няколко по 2. Ти препълни сиропиталищата в България. Абсолютно. Ма какви ли не глупости? Насякъде има жълти медии, таблоидите, те наречени. По света обаче там културата на писане и на общуване е по-различна, както и правната среда. Това е там много важно да се отбележи. Са по-различни, точно това защото да кажа, там дебнат. ходят, дебнат, изкарват снимката и вече никой няма какво да каже. Абсолютно. Това се вижда. Докато тук нямаш това неподплатени някакви лъжи нахвърляни там. Да си папарак на Запад е професия, там наистина тия хора лежат в кълта часове наред, обаче си взимат този кадър, който им оправя годината или живота за винаги и това наистина е професия. Полагаш труд и получаваш една истина срещу това, което си... Тук ви звънят от списанията да си пратите папарашка снимка, за да ви сложат на корица, примерно. Това каква глупост. Да, тук малко нищо, ние се движим с един век назад, така че сега предстои важно, че се развива революция. Да. Добре, и последната клюка, която така, само преди празниците прочетохме за тебе, че вече си имаш ново гадже, разбира си калинки двамата. На баба им фарчилото глупости. Аз имам една калинка. Да, имам между себе си. Имаш две калинки, имаш и Калина пиарката. Калина пиарката, да. Между другото, Калина при мен е ключово име, защото първия ми пиар, Калина Петрова, от вече несъществуващата българска музикална компания, беше най-специалният скъп човек в живота, в началото на кариерата ми, до ден днешен, разбира се. И сега моята Калина пък прие наследството от нея, се справя чудесно. Имам Калинка татуирана тук преди много години. Не, от преди Коледа. Не, разбира се. Просто я освежих. Моя татуист Смоков, специален поздрав, жесток, да, Стилян Смоков. Той сам дори ми предложи, като я видя, да освежи малко, защото цветовете й се бяха вече не бяха толкова интензивни. И ми я направи малко по-тумбеста направи отпреди. Беше по-плоска. Такава триизмерна готина калинка. Аз много обичам калинки. Но това такива глупости, че двамата сме си татуирали вече калинките, имената на специални места и прочее. Ние виждаме, че си щастлива, но сега вече и разбрахме, че има нов мъж до себе си. Няма да питаме кой е, защото ние не навлизаме чак толкова в личното пространство на хората. И на нашите гости пожелаваме ти да си много влюбен и много щастлива през 2014. Благодаря, дай Боже. А на теб също ти пожелаваме една голяма любов през тази година. Най-накрая. Аз ви пожелавам... Ако не, кичка те чака. Китка. Аз ви пожелавам да изгледате новото предложение. Поп-топ с Мартин Геновски. Видяхме новото предложение в предаването Поп-топ. Може да гласувате на zorana.bg. Тук в студиото гостува Мария Илиева. Продължаваме разговора си. Така обсъдихме проектите до момента, които аз начертах като твое завръщане. След условие номер 1, вече подготвяш ли следващия проект, който да издадеш през годината? Подготвям, да. Самостоятелен или? Самостоятелен. Декстър, между другото, направи жесток ремикс на Играе стилно, който ще се радвам да звучи във вашия ефир. Много денс парче. В клубовете вече го смачкват от въртене. Вече сте го пуснали в клубовете? Да, в някои клубове, да. И стана супер яко. Много съм доволна. Той е, освен че ми е много добър приятел от 100 години, е много идеен, много нов като мисъл човек и с него планираме да направим още едно парче поне. Авторско вече, да. Ремикс. С Криско имаме проект, който е в движение. Дуетен? Да, общо парче. Аз изпях едни вокали за него, които едва се чуха в някакво остане, обаче това беше една такава лека загадка. Той изпя, не мога аз безкрайно да се разбивам трайно. Да, това беше много смешно. Той между другото има един култов лав, много преди да го познавам изобщо, той дори не беше още известен, но си бъцкал в къщи в домашното студио. Има едно парче, в което казва: ще взема да пия ракия сливова, докато тази не ми заприлича на Мария Илиева или нещо от сорта, и това много ме трогна, че съм успята. По този начин, да. Ти си била в така мръсните му сънища. Чакай сега. По-скоро в поетичната, по-скоро в неговата лирика, да кажа. Гледай, значи аз с моето цинично мислене, какво ли мога да си помисля друго? Отделно тая балада, за която ти споменах, много красива. Тя е класическа балада,
драматична. Там съм приготвила една изненада в самото видео, която обаче ще запазя за момента, в който го представим. С братчето Ди имаме едно парче, което съвсем скоро ще излезе. То ще бъде на английски обаче, ама стана много добре, още малко работа имаме по него. Има още доста неща, които са в проект. И аз мисля така да продължа и през 2014 тази вълна, която почнах от 2013 с активно представяне на музика, защото вече виждам, че и хората имат нужда от това и са готови и искат нещо ново и са готови за това темпо и мисля, че това е едно прекрасно време за българската музика. Супер! Пожелай нещо на зрителите и слушателите на Поп-Топ. Здраве! Най-важното здраве! Пожелавам ви да продължавате да слушате и да подкрепяте българската музика. Това за всички артисти е много важно. Пожелавам на Геновски да иляди и да срещне голямата, безусловна, изпепеляваща и смислена любов тази година. Много ти благодаря. Скъпи зрители и слушатели, аз отивам в Гепиме, за да срещна голямата истинска любов, а вие останете с песните от 5 до 1 място. Чао! Поп-Топ. Шоуто, което ви среща с любимите ви звезди и най-големите български хитове. Слушайте Поп-Топ по Радио Зорана, гледайте Поп-Топ по Бокс ТV. Поп-Топ с Мартин Геновски.